Представяме ви Арнолд, но не този Арнолд, а този чистокръвен представител на породата английски булдог. За първи път самостоятелно наименованието на порода кучета булдог датира от 17 век, когато се кръстосват неговият предшественик мастиф и мопс, с цел да се създаде идеалният бикоборец от английски бул и дог, или това са кучета, с които хората са се забавлявали, докато са наблюдавали кръвопролитни битки между тях и бикове. С приемането на превенцията за защита на животните от 1835 година се слага край на това свирепо развлечение и край на агресията в породата. Вече близо 3 века се селекционират само кротките и спокойни булдоци, познати ни днес като едни изключително уравновесени, любвеобилни и дружелюбни кучета. Единственото качество, с което явно никой не е в състояние да се пребори и до днес, е тяхната упоритост. Английският булдог има весел и жизнерадостен нрав. Той е много контактен и търси приятелството както на хората, така и на животните. Те са много смели и това им дава възможност лесно да се сближават дори с животни няколко пъти по-едри от тях самите. На състезанието за чистокръвни кучета те се оценяват последния начин. Първо, дали животното притежава всички необходими външни белези за породата. За булдога това са масивната глава, опратната захапка, извивката на гърба, малката извита опашка, четириъгълникът, който трябва да образуват предните крака при заставане в изложбена стойка. Ако две кучета получат отлични оценки за външни белези, то шампионската титла се дава на онова, което е с най-уравновесен характер и лесно се подчинява на своя водач. По този начин за по-нататъчно развъждане се стимулират само онези екземпляри, които са с най-кротък и послушен нрав. Физическите особености на английския булдог си имат своите плюсове, но и своите недостатъци. Заобленият им външен вид от една страна ги прави практически почти недосегаеми в случай на нападение от друго куче. Де-факто, той няма част на тялото, която може да бъде лесно захапана и разкъсана. Мъжкото куче достига оптимално тегло от 25 кг. От друга страна, високото му тегло заедно с брациоцефалната му цуна го правят неиздържливо на голямо физическо натоварване. Смъртността при кучетата по време на самолетни полети е най-висока именно при тази порода. Опасно е за тях всяко едно пътуване в каквото и да било транспортно средство, особено в топло време. Да имаш английски булдог е равносилно на приключение, което носи много радости, но и своите отговорности. А за свирепия някога нрав помня само външния вид и останалите във времето легенди, които и до ден днешен вдъхновяват аниматорите. Pam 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 pam